пък са живеели нашите баби и дядовци без родови терапевти, консултанти и коучове? Нашите баби и дядовци са имали родов терапевт и този родов терапевт е бил обредът, защото обредът е една хилядолетна родова практика, която всъщност въвежда правилата и реда в родовата система. Нашите предци са познавали това и са го спазвали и по този начин те са лекували рода и родовата система. За съжаление, в съвременния свят това е нещо, което е изчезнало вече. Хората не държат нито на подредеността в рода и в семейството, нито зачитат по-старите, да кажем, нито спазват някакви правила и това води до съответните нарушения. Така че това, което правим ние, родовите терапевти, е да върнем реда в родовата система, като използваме хилядолетните практики на нашите предци. Попитайте вашите баби и дядовци какви практики са имали и ще видите, че всичко това, което те са ползвали, всъщност е лекувало родовете.